Венци, как се стигна до това твое решение, защото дори са мен изненада, защото нещата отстрани изглеждаха спокойни. Вижте сега, аз като главен менеджер нямах право да, как да кажа, да покажа това, което се случва в клуба в последно време. Моята работа беше да дам спокойствие на отбора и на старш тренера. Нали? Все пак аз съм човек, който трябва да мисли градивно, колкото и да е тежко, и да направи така, че този отбор да върви, да печели точки и да успеем някакси до зимата да сме в играта, така както се казва. Отделно, нали, ангажиментите към школата, които ги имах и поех да се подобряват нещата, също трябваше да бъда така внимателен, да следя как стоят там нещата. И няма как да си позволя да изляза и да кажа какви са нещата вътре в кухнята, защото това ще рефлектира върху отбора, което в никакъв случай не е градивно и не е правилно и не е поведение на човек, който трябва да води отбора и да мисли за отбора, така че да върви напред. Какви са причините за това твое решение? Приключило ли е всичко окончателно между теб и Добруджа? Да, аз днес преди обед си разписахме договора, т.е. прекратихме договора по взаимно съгласие и от утре, де факто, от днес вече не съм част от екипа на футболен клуб Добруджа. Включително и като тренер школата, разбира се, няма как да продължа. Знаете, че 20 дни преди първия матч тези хора от управителния съвет ме потърсиха. Естествено, бяха много мили и дружелюбни и така. Имах 3 часа разговор с тях, какво и как ни чака, ако продължиме в Б група. Всичко това, което им обясних, на практика се случва, че идват трудни моменти, в които трябва да се вадят пари, отбора няма да печели и ще им тежи. Нали? От тях имах едно уверение, давай, работи, на нова година ще се спасяваме, дори и да нямаме точки, нали? Не се притесняй, ние ще плащаме, въпросът е да започнем в Б група, да не се излагаме. Естествено, поех този ангажимент. Тук е място да благодаря и на хората, с които работих. Славов, Ники Радомиров, Станимир Андонов, които в първите около месец и половина ние буквално нямахме, не знаехме ден ли е, нощ ли е, защото знаете, че името на нашия клуб беше много дискредитирано. Почти никой футболист, който сме говорили, не искаше да дойде. Даже смея да твърдя, че това, което направихме, е, нали, едно малко чудо. В момента отбора да е жив, да има реални шансове за спасение. Реално е над чертата, като махнем точките от мачовете на Нефтохимик. Именно. И така, тук е място да благодаря и на момчетата, които приеха да дойдат в този отбор заради мен, заради Стефан, защото знаете, че всичко друго беше така. Нали, в футболната общественост се знаеше какво става в Добруджа. Лъже се, не се плаща и така нататък. Успяхме да сглобим някакъв отбор и до момента, в който ние не спечелихме достатъчно точки и що годен не сглобихме отбора, нещата бяха нормални и имах подкрепата на този управителен съвет. Оттам нататък, типично по-български, аз им бях споделил и на тях, така имахме там едно леко пререкание, че, нали, май взеха да слушат много хора страни, които, когато кораба беше потънал, ги нямаше никъде. Но, нали, знаете, типично по-български се появяват, когато нещата са добре. С идването на Йордан Йорданов, нали, като член на управителния съвет нов, който наистина опита да подобри работата към организация на този управителен съвет, но за мен пък вкара така едно огромно напрежение с нещата, които той се опитваше да налага, нали, които на няколко пъти аз му обясних, че той просто не разбира. В откровенни разговори, нали, ми обяснява, че имал съветници и така нататък, което за мен не беше нормално, защото аз съм главен менеджер и аз трябва изцяло политиката на клуба да я ръководя, спортно-технически. И така, много от времето и мисля, че и с назначаването на Наско Атанасов като треньор, нали, като решение, което се взе, мисля, че отбора подобри още повече своето представяне, може би все пак натрупа и игрови ритъм, подготовка, която, нали, не липсваше. Но тук в последно време, последните 2 седмици общо взето, както се казва, опитах да държа отбора на ръцете си, защото закъсняха плащанията от общината, хората от управителния съвет, нали, малко дараха назад след като загубихме от Янтра. Опитах да им споделя, че не е нормално ние като ръководство така да се държим, а би трябвало да се държим градивно и да опитаме да измъкнем максимум от възможностите на тези футболисти, защото това е да си ръководител в трудните моменти, да водим отбора. Споделих им мнение защо са ме поканили преди 4 месеца, като сега се държат по този начин и така нататък. Другото, което е, нали, което е основната причина, може би, за да стигнем до тук. Първо, имахме едни неща, които трябваше да заделяме едни пари за школата. Първите 2 месеца, окей, оттам нататък пак не стигат парите.
използваме ги за мъжкия отбор и за погасяване на други наложащи нужди. Но долу-горе прецених, че за това, което успях да набавя като пособие за школата и начина на работа с втори треньор, нещата щогоде вървят добре и може да направим малък компромис във времето, все пак за да върви клуба. Проблема дойде от там, че след като започнах работа, договорих личните си условия с Христо Павлов. Като не исках да, как да кажа, да извивам ръцете, исках да покажа, че аз съм човек, който с работата си не случайно останах на работа и в школата, да водя един отбор, да давам пример, че тук трябва работа, а не някой да сложи една риска и да командори и да се прави на шеф. И след като обаче там почнаха проблеми между управителния съвет, тяхни вътрешни, които, нали, те трябваше да се решат, почнаха едни неща, едва ли не, решение на управителен съвет, сподели ми го Йордан Йорданов, ти няма да получаваш това и това и това. Аз казах, че не съм съгласен и ще потърся Христо Павлов за, и за разговор, защото аз съм ги, нали, тия неща съм ги договарял с него. Уточних нещата с Христо Павлов и му казах, ако вие сте на различно мнение и не може да ми давате тези условия, все пак аз имам семейство, не мога по цял ден 4 месеца да не спа и да не получавам, нали, нужното възнаграждение. Той каза, продължаваш при същите условия, само че ви казах, че там управителен съвет нещо има разногласия. Единия ден ми звъни, примерно, Йордан Йорданов, няма как да са на тия условия, другия ден еди си кой, и се почнаха едни истории от рода, щом ти се разбрал с Ицо Павлов, ма той не дава пари, значи няма да получаваш тия условия. И така, просто в един момент не ми издържаха нервите и им казах, аз съм до тук. Отделно имаме да получаваме премия от ЦСКА, имахме, аз не се я получих, надявам се и колегите да се я получат, 2 месеца и половина, днес, утре, днес, утре, и това са само местните хора. Вие знаете, че аз исках местните хора да бъдат ценени. Щаба, който, нали, Стефан Славов, Ники Радомиров и така нататък. И днес едно, утре друго, последното, където ескалира напрежението и нямаше как вече да премълча. Четвърта говорим нещо с Йордан Йорданов, че ще си получим премията от едни пари. В петък господин Павлов разпорежда на главния счетоводител да нареди тези пари на футболистите и на старши треньора. Не на целия отбор, който аз не бях съгласен и казах, ще вкарате раздор в отбора. Не е нормално да получават пари, други не. И така, при положение, че събираме таксите, аз естествено си заделям това, което трябва да направя, защото съм се разбрал по този начин с господин Павлов. Нали, освен заплатата и някакъв процент от таксите, за да покажа, че искам да работя, а не да взимам готовите пари на един път. И само да добавя, можете да го проверите в клуба, откакто съм се появил, около 40 деца в повече плащат такси в клуба, което, нали, все пак е една добре свършена работа, мога да кажа. Естествено, пак проблеми и така нататък, и от типа на ти злоупотребяваш с пари от Добруджа. И аз му казах тогава на господин Радонов, виж, аз ако исках да злоупотребявам с пари на Добруджа, това дарение, което аз лично намерих от един бизнесмен, 5000 лева за екипировка на децата, нямаше да влезе в клуба, щеше да влезе в моя джоб. Понеже този човек не държи на екипите да има негов надпис и така нататък. И това ми дойде твърде в повече. Им казах, че по този начин няма да работя, защото, нали, не е нормално човек, който сте търсили да ви спаси кожата. И пак да добавя, че не съжалявам, че го направих това за Добруджа, защото този клуб ме е изградил. Радвам се, че го направих, радвам се, че работих с този щаб и този екип, но съжалявам, че го направих за част от този управителен съвет. Просто тези хора доказаха, че 10 години във времето, въпреки че дават лични средства, което аз адмирирам, те явно не могат да управляват този 500 000, който идва от общината, и не случайно клубът не в заеми. И името на клуба, за съжаление, в цяла България е дискредитирано и не е привлекателно за футболисти, и може би за това сме си и асансьор постоянно в годините. Смея да кажа, че по този начин тези хора отвратиха толкова много хора, които обичат футбола и искат да работят в нашия град, че не знам дали останаха такива, които могат да им повярват. И моя апел е, и се надявам, някой ден тези хора наистина се тръгнат и да оставят дори и, как да кажа, футболните хора да се правят само с парите от общината, този клуб наистина да изчисти името си, а не да се работи 2 месеца едно, на третия друго, на четвъртия трето, и типично по-български хора, които дават пари, да опитват да определят правилата в една материя, която не им е ясна. Просто държа да отбележа това, защото
нали, не искам да, как да кажа, да се спекулира с моето име, че едва ли не Венце Желев е крал пари от Добруджа. Напротив, мога да кажа, че последните два месеца, две седмици, с лични пари правих така, че школата да функционира, плащах съдийски, плащах пътни на футболистите. Естествено, след това от таксите, които събрахме, си ги получих, защото аз не съм все пак спонсор. И така, това е което мога да кажа. Да благодаря на тези футболисти, които ми повярваха и най-вероятно съм подвел. Просто и да им пожелая да са живи и здрави. Те как реагираха? Не мога да ви кажа, защото просто отидох днес да им благодаря. И напуснах съблекалнята, защото нали, имат да получават заплати. И не исках да оставам вътре, когато имаше някаква дискусия, за да не стане така, че Венце Желев кара тия футболисти да не тренират. Напротив, аз се опитах последните две седмици пряко сили и да направя така, че да се изиграе контролата с Черноморе, за да не станеме за смях и пак пореден път да се дискредитира това име на нашия клуб, като клуб, който буквално е несериозен и безотговорен. Но просто няма на къде повече от тук нататък. И така.